Ако имаше конкурс за животно, което е най-недоволно от живота си, това създание щеше да спечели първото място. Изглежда така, сякаш е прекалило с ярко-червеното червило и е много раздразнено от факта, че се намира под водата. Запознайте се с прилепната риба с червени устни. Това необичайно създание живее на дъното около островите Галапагос. Името й идва от абсолютната й запазена марка – устни, които изглеждат като перфектно нарисувани от гримьор. Учените смятат, че този ярък, неонов цвят служи за привличане на партньори в мрака на океанското дъно. Но истинската изненада идва, когато я видите да се движи. Защото това е риба, която всъщност е ужасна в плуването. Вместо да се рее грациозно във водата, тя буквално се разхожда по пясъка. Еволюцията е видоизменила нейните перки толкова много, че те са се превърнали в малки тромави крачета. И тъй като е твърде бавна, за да преследва пячката си, тя използва хитър трик. Точно над устните си има специален израстък, който работи като вградена въдица. Рибата просто застава неподвижно на дъното, развява стръвта си и чака малките рачета и рибки сами да дойдат при нея. Носи ярко червило, ходи пеша по дъното и лови храната си със собствена въдица. Тази риба може и да е нарушила абсолютно всички правила на океана, но трябва да признаем – определено го прави със стил.